господин Цветков, госпожа Борисова, госпожа Бенинска. Това са нашите официални гости на заключителната ни среща по проекта Младите хора ключ към бъдещето. В последния ден на юни даде ни възможност Министерството на младежта и спорта, който финансира проекта, да довършим с последните дейности, а именно популяризиране на младежкия парламент в нашата община и провеждане на днешната информационна среща, в която така ще имаме удоволствие да връчим сертификати на участниците в една обучителна програма, която се случи по проекта, и да се поздравим за постигнатото по време на изпълнението му. Знаете, че стартирахме през октомври, набрахме участници в обучителната програма от 3 училища партньори: професионалната агротехническа гимназия в Бяла Слатина, професионалната гимназия в Облекло и средно училище Христо Ботев в село Гайче, за което така много сме благодарни на партньорите ни и най-вече на община Бяла Слатина, която винаги е протягала ръка на организацията ни, когато сме се опитали да работим в полза на млади хора, на деца и на възрастни, и така сме правили различни инициативи и дейности. Неотменно с нас по време на изпълнението беше Християна Павлова, която е експерт в община Бяла Слатина, която ни помагаше с не само с присъствие, но и с идеи, с техническа подкрепа. Младежите, които участваха в програмата, бяха 21. Една част от тях се съгласиха да бъдат част от съществуващия в нашата община младежки парламент. Млади инициативни хора, които да ни помагат да правим добри неща за нашия град, за нашата община. Благодаря на всички за активното участие, за това, че ви беше малко трудно и в началото може би странно на вас, младежите, но в последствие аз видях всеки един от вас как се променя, как расте и как така с желание, с мотивация взете участие в дейностите. Благодаря и на партньорите и така ще помоля инженер Цветков, кмет на община Бяла Слатина, да ни поздрави и да ни съдейства да ви връчим сертификатите за участие в обучителната програма да работим заедно. Заповядайте, господин Цветков. Искате, че не знаете какво ще кажа. Госпожо Костадинова, благодаря ви, че реализирахте един така проект много важен, ценен за общината и за младите хора, които се включиха в него. Благодаря на партньорите, които бяха в този проект, трите училища на територията на община Бяла Слатина. И най-вече искам да благодаря на вас, младежите, които сте включихте в този проект. Да защитаваш една своя позиция наистина не е леко. Това може би вие го разбрахте в самия проект. А след това да може и тази идея да бъде реализирана. Затова това са първи стъпки. Не се отчаивайте от неуспехите. Бъдещето е пред вас. И точно това е самия проект. Младите хора, ключ към бъдещето. Това сте вие. Ние разчитаме на вас да подобрите вашето бъдеще, да подобрите и нашето бъдеще.
Добър час ви желая, приятна ваканция от днес и много здраве и по-нататък активно включване в обществения живот на община Бяла Слатина. Благодаря ви. Сега ще ви връчим удостоверените за участие в обучителната програма, която беше в 5 модула, както знаете, на теми сътрудничество за развитие на местни общности, мобилизиране на местни ресурси и дарителство, лидерство, работа в екип, доброволчество, как да продаваме идеи и последния модул да работим заедно в развитие на младежки парламент. Алисия Алешева Димитрова, заповядай. И така с здраве да участваш в различни инициативи. Някакви децата отсъстват. Велизар Евгений Велизаров. И Велизар всъщност е председател на Общински младежки парламент, който младежите избраха и се надявам да го ръководи с къс и много мотивация. Благодаря. Елизабет Иванова Петкова. Кристин Милчев Иванов. Мания Седмов. Мани, обърни се към камерите, дайте ръка, деца, не бързайте. Секунда. Така, плашка с снимки. Наталия Петрова Микова. Благодаря. Мирослава Димитрова. Дързай. Русица Петкова Иванова. Сивина Петрянова Сашова. И останете. Силвестър Гуменов-Силви. Вядай. Така малко, не бързайте. Сесилия Риетова. И има грамоти за Радослав, Звездица, Христо Димитров, Весим Никодимов, Найденова, Тюркомир Димитров, Петринов, Мануил Момчилов Митков, Деян Емилов Красимилов, Василина Димитрова Василева, които днес не са с нас, и Арсин Махметов Барсан, но те ще се получат допълнително. И сме подготвили плана ротация на грамота на нашите партньори, т.е. на представителите на нашите партньори, Християна Павлова, това е за участие и принос в обучителната програма. Благодарим за сърце. Моника Тодорова Пеева.
Да, снимки, да. Таня Зелева Табак. Флашките са благодарили господин Светков за съдействието и за съдействието към нас. В флашките деца има снимки от всички обучителни модули плюс обучителните материали в електронен вариант. Вие можете да ги отваряте във всяко едно време, да се връщате към тях и да използвате тогава, когато ви бъдат необходими. Много благодаря. Приготвили сме съвсем скромно да пием по една вода и да изядем по една сладка, за да ни е сладък, животна и да ни върви по вода. Това беше. До нови срещи и Младежкият парламент ще продължим да помагаме неговото развитие. И давам думата на Велизар, който също иска да ни поздрави и да каже няколко думи. Първо, искам да благодаря на абсолютно всички хора, които допринесоха да стигнем до тук. Смятам, че е много важно ние младите да се развиваме, както каза господин Иво Цветков, кмет на община Бяла Слатина. Ние младите сме бъдещето и трябва да имаме развитие. За мен е изключително удоволствие да ръководя такъв екип от толкова начетени и умни младежи. Наистина за мен е голямо удоволствие. Смятам, че би било много ползотворно за нашата община да организираме всякакви инициативи в полза на местната общност. За мен е много важно да се развиваме и да дразаем. Благодаря ви. Това е всичко, приятели. Заповядайте да се почерпим.